Миро, толкова ли не можа да минеш от друго място? Не става за оператор Добрев. Ела. Ела. Ела да видим какво правим сега. Аз нали те учих днес? Ай сега замеряме Сибир. С тази топка. Гледай сега. Я завърти на там. Защо гризеш ти сняга, бе? Защо, бе? Защо идеш, бе? Защо ближеш, бе? Хайде. Сибирчо, какво правиш, Сибирче? Сибир. Я светни на сам, Миренци. Чакай да приберем. Явно никой няма да си играе с клечката. И всички ще си играят с сняг днес. Тук водичката прави. Ай, сега. Ела тук сега. Не. Ах ти! Видя ли какво направи? Ах ти! Аляска ближи първия си сняг. Аляске. Аляске. Али, бързо тук. Я светни, Мире. Окей, там на сцената, където е снега. Супер. Али, какво правиш там? Сибире. Чак така не захождай. Нещо много почнахте галевно да ставате. Миличка моя. О, ето супер снимка. Чакай да ви снимам сега.